Инсулиновата резистентност. Тихата заплаха за здравето. Как да разберете дали страдате от инсулинова резистентност? Ако се храните с преработени храни, движите се малко, живеете под стрес и носите излишни килограми, вие сте в рискова група. Но има конкретни симптоми, които не бива да пренебрегвате. Постоянна умора, натрупване на мазнини около корема, често уриниране, високо кръвно налягане, тъмни петна по кожата, проблеми с паметта и концентрацията. Навременното разпознаване на тези сигнали може да ви предпази от развитие на диабет от тип 2 и тежки усложнения. Решението: оптимизирайте храненето си, повишете двигателната активност, включете правилните хранителни добавки, намалете стреса. Не чакайте сериозните симптоми, направете първата крачка към промяната още днес. Ако искате примерен план за справяне с състоянието инсулинова резистентност, пишете ми като коментар "Искам промяна" и ще ви изпратя няколко идеи.